Музиката е едно от изящните изкуства, притежаващо своя език, който обаче не се говори, а се усеща. Хората, които се занимават с това изкуство, са дълбоко душевни личности, с пъстър в живот, високи ценности и силно развито чувство за естетика. Каква роля има музикантът? В случая няма значение дали говорим за композитор, текстописец или изпълнител. Имаме ли на лице човешкия фактор, т.е. наличието на душевност, в дадена дейност, то всяко едно изпълнение носи неповторимо послание. Всеки един човек дава част от себе си, когато свири или пее, защото усеща музиката по различен начин. Затова дори да изпълнява чужда песен, той я прави своя и затова е ценен. Той става част от културната общност, защото се заселва във всички, които са чули. Подобно на езиковата система, където самият език е инвариантен, а речта съдържа всички варианти и първо отразява измененията, така и при уличните музиканти всеки носи част от цялото музикално богатство и вкарва нови и нови черти. Навсякъде, където липсва канон, на улицата той все още не е наложен, има пъстрота. Пъстрота има и в самите хора, които излизат да свирят. Всеки един от тях носи своята история, но заедно с това избира образа на уличен музикант с някаква цел. Но каква? Как сте започнали да свирите? Ами, започнах да свира на виолончело, когато бях на 5 години. В музикалното училище ме приеха. На първо място имах избор да си избера от цигулка, виолончело и пиано. И аз реших да е виолончело, тъй като един мой приятел свираше и страшно много ми хареса и заради това избрах. Да. И след това вече когато завърших музикалното училище, реших, че ще продължа да се уча и ме приеха в музикална академия Панчо Мотиеро. Същевременно с много оркестри съм пътувала в чужбина, като Пазарджишка филхармония, също с някакви сборни оркестри съм пътувала до Америка, до Китай, до Корея. На много места съм била и съм видяла. И това, че си музикант, не означава, че нямаш пари или че нали, нещо както смисъл, че музиката и изкуството много, страшно много допринасят и много да го пиша. А как решихте да свирите на улицата? Ами, една моя приятелка, съученичка, видях, че ходи всеки ден и си докарва доста добри приходи, джобни в случая. И реших, че и аз ще пробвам с нея. И си направихме дует. Може се, като бяхме мисля, че 8 или 9 клас. И от тогава, нали, да практикувам това нещо. И не е само за пари, ами когато видиш хората, как се променят, като минават при мен, смихват се, децата танцуват, пляскат, ахват, унемяват. И много приятно. Колко често се спират покрай вас? Първо, как започнахте да свирите? Ами, значи, понеже аз обичам музиката като цяло, от малко още се занимавам с пеене, в последствие с свиряне. Един ден ми хрумна, защо не го направя навънка, защото е приятно, интересно и хората по някакъв начин и на тях им създава настроение. Какви реакции на минаващите, които ще запомните? Не си ли ви направили впечатление? Ами интересно, имам няколко случки. Веднъж случайно един чуженец, финландец, седна до мене и запя с мене в първи момент, след което каза, дай да направим нещо заедно, извади една хармоника и направихме на Боб Марли на Лома на край, което беше супер яко. Друга случка, която съм запомнил е така от нищото, как 20-30 хлопета от някакво училище се станаха до мене и запяха Oasis Wonderwall с мене. Mm-hmm. И някакси така, както бяха застанали точно зад мене, бяха като някакъв хор зад мене, като ехо. Това също го помня като специален момент. Какво ви дава свирането на улицата? За как се чувствате? Ами самият факт, че си навънка и че си на хубаво място, най-често парк или открита зона и да има хора около тебе, това е най-големия плюс от това. Отделно самото свирене и песните по този начин създават хубаво усещане. Как започнахте да свирите? Ами, значи аз съм в оркестър свира в гимназията, която учих.
Киров, техникум. Тя по принцип е техникум, не е музикално училище, обаче аз там имахме тук в оркестър. Беше СИП свободно избираем предмет, така че аз на практика не съм професионален музикант, а общо взето съм си аматьор любител, който си харесва музиката и си свири. Още от малко съм се запален си свира, т.е. не си свира, имам предвид, че имам влечение, да. Пея и така нататък. И по повод това, че нали, и записах и УНСС, бях и редовно, нямах много време за постоянна работа и исках някакси да мога хем да уча, хем да мога да си докарам някакъв доход. И реших да пробвам да съчетая приятното с нали, тази възможност да мога си изкарвам някакви пари. И първо започнах с смисъл. Имаше един акордионист, Митко се казваше, той свирише, нали, наречен музикант. И аз го питах първо, нали, дали мога с него малко да свира. Свирихме и първоначално с него, нали, си свирихме партийка двамата, си деляхме. И после вече, като имах вече по-такава увереност, си свирих вече сам. Като цяло, лето, зиме, аз вместо пета не мога да свира по-много. Не съм пътил по цял ден. Свира по един. Това максимум 3 часа свирам на ден, така че имам време и за други неща да правя. Общо взето си имам и постоянна работа, но това ми е като допълнителен доход, пък и ми доставя удоволствие. А и самия инструмент е такъв, че трябва да се свири всеки ден, за да не губиш форма. Костата да не губи форма, да, защото той е мускул, нали? Като загубиш ангажур, после и тона не ти излиза, не е чист. Да, и се върнал на практика назад и трябва много да учиш това, което трябва да. На зимата къде свириш? Ами пак свира на открито. Защото като не е минус, максимум до минус 10 градуса съм свирил. Така, с два чифта ръкавици, едни кожи не си взех такива с тенежка кожа. Отдолу слагам още едни ръкавици, няколко чифта чорапи. И общо взето това не го препоръчвам. Свирил съм го само наистина, като са ми трябвали много пари, защото много си имам пари. Гледам да не е на хубаво време да свирам. Иначе и на дъжд съм свирил, с едната ръка държа, че да другата свира, аз оттам съм научих с една ръка да свира. И общо взето... Това е нещо, което доста малко хора пръща. Кое? Свирна ръка. Еми, не знам. Той и гъмзата май съм го виждал да го правя, ама то не е правилно. Постановката смисъл не е правилно, защото нали, при повече време, като се свири, има някакво изкривяване, нещо да се получи. То е важно да е правилно. И сега, между другото, интересно е на улицата, защото хем винаги може да си избереш ти мястото, пейзажа, времето са особено като е хубаво слънчево, не се съобразяваш с някакви гадни работодатели, да. Да ти висят на главата, свири си колкото ти си искаш, веднага си получаваш на момента, парите си ги прибираш, аз така за един час примерно съм докарвал 50 лева. И смисъл, не че искам това да ми е основното, но поне за момента ми е така доста ми помага, нали, докато си движа другите неща. И така, завърших така с университета на предприемачество. Сега се занимавам в един клуб за здравословен начин на живота, там правя програми и така нататък. И общо взето там, докато ги задвижа нещата, няма как да разчитам само на доктора там и затова си помагаме тук и отделно и на друга. 8 часа работя. Как реагират хората? Има ли някакви интересни случаи, реакции? Ами, общо взето, вчера един, ама той си беше подпинал малко. Ми целна ръката, вика, аз те гледах от Германия, защото тук едно клипче ми бяха направили, пееха там вечерта, нали, някаква молитва имаше нещо там, И аз свирих тогава, точно си свирих панагюрски възстанници и то беше много тематично такова, поставящо с някого. Аз не съм, нито съм следял кога ще им почне тях, като специално да почна. Аз си свирих просто и то като почна и аз няма да им правя, нали, специално заради тях да спирам да свира, защото аз съм си християнин и не всичките. И общо взето, това е смисъл като цяло като свира и много да действа добре и на нервна система и на душата и на... И общо взето, ако съм в нещо в лошо, ако съм в
там всичко се нормализира, се оправя. Липса на синдикат на уличните музиканти в България, всички общини налагат индивидуални регулации на уличната изява. Сегашната практика е да се изкарва разрешително от общината, което в град Пловдив трябва да е придружено от свидетелство за завършено музикално образование, за да може музикантите да свирят в най-оживените части на града. Тази практика е до някъде разбираема от гледна точка на завишаване на престижа на града, но също така е дискриминираща. Сред интервютата ние попаднахме на много талантливи съдилки и музиканти. Те са били на няколко урока и не са се научили съвсем сами, но не отстъпват на професионалистите по умения и талант. Според съдържанието на заповедта не се признава за образование практиката с частните уроци. Самите музиканти споделиха, че не веднъж им се е случвало полицията да ги накара да се преместят вследствие или не е навече оплакване. Излиза, че управляващите не признават правата и свободата на всеки музикант да изрази себе си. Някой правил ли ви е проблем от общината или нещо? Понеже се говори постоянно, че трябват разрешителни и нещо. Имаше някакво предложение, че трябва да са музикантите с образование, задължително и някакви такива конкурсии. Идвал ли е някой да ви казва? Значи относно образование, аз не виждам образованието, защо трябва да е задължително и нали, да има критерии. Никой не го вижда по принцип това. Точки така нататък няма значение. По принцип, доколкото аз знам, не мога да гарантирам, че това е истината. Необходимо е по принцип разрешително за да се извършва тази дейност и по принцип това не трябва да се случва просто и така. Десетки пъти мога да кажа, че полицаи са минавали и са казали, имаш ли разрешително, нямаш ли така, айде отиде някъде друга и така нататък. Така че това е въпрос, който седи и лежаш, но чак проблеми не съм имал. А смяташ ли, че трябва да има по принцип някакви рестрикции? Има винаги две гледни точки. Има хора, които това го намират за дразнещо и за шум. Има и такива, които много се радват да видят подобно нещо. Може би на места, където е доста близо до блокове или до жилища, може би тогава има някой, който действително няма да му е много приятно. Веднага ще дам пример с Витушка, защото и там се е случило това. И там е най-редовният момент, в който идва нали, полицията и казва, нали, какво правиш тук, тръгни си. Докато според мен в паркове и в... пример тук. Няма проблем според мен. Не би трябвало да има. Как решаваш кога да излезеш? Има ли някакво значение времето или примерно в зимата излизаш ли да свириш навън? Задължително времето трябва да е хубаво. В смисъл то за самия мене ще е приятно. Освен това и хората са навън, когато е топло времето. Зимата, места където се събират подобни музиканти, това са подлези, някои по-места на завет и общо взето зимата е по-трудно, доста по-трудно. Как избираш местата, където не свириш? Места, където има хора най-вече и където е по-централно. Веднага мога да дам пример и Борисова градина, НДК, Сердика, Витушка. Някои хора точно това ни бяха казали, че примерно избират подлезите заради по-добрата акустика и нали, това, че няма да се трябва някакво изключение. Ами, при този тип свирене на момента и така без каквото и да е професионално оборудване, така да го кажем, не се търси перфектно изпълнение, акустика и подобни неща. Просто хората на момента, ако могат по някакъв начин да ги докоснеш и да стане нещо взаимно приятно, в смисъл, някой минава, харесва те, окей, ти запомняш нещо, че някой ти е казал браво, примерно, или че ти се усмихва. Не се търси перфекционализъм или нещо такова. А какъв стил обичаш най-много да свириш? Ами, любими банди са ми Bon Jovi, Guns N' Roses, примерно. И някои техни песни. Български песни обичам да пея, защото и на хората ми е по-приятно сякаш. И защото ми е по-познато? Да, абсолютно. Някакси да се преживяват. Някой
направил ли ти е проблем преди? Ами, по принцип, значи аз, интересното е, че примерно полицаите не ми правят проблем, ако няма оплакване. Оплакването обикновено са или от някаква конкуренция, примерно някой цигани не иска да свири и такова, и защо да ми звъна да го изгонят място. Другите са нахални, нали, директно бават почват да свират, обаче мен няма как да ми заглушат в тромпета и това е единствения начин. Макар че един така го хванах и се върнах и точно като почнах велики нашия виник и просто той се отказа и си прибра там свирката и се отиде на други места. Просто трябва да има някакъв толеранс, някакво уважение, защото аз примерно като видя някой, че свири някъде, и отивам или го питам колко ще свири, или изобщо не си смисъл. Няма опция да почна да свирам. Как спираш мястото, на което да свираш? Ами, значи тук специално мога да свира всеки ден, защото повече хора минават, по-различни са хората, смисъл някакси. Няма опцията да спрат, да се заслушат, по-бързат и така нататък, но има места, където примерно на Гарибалди, там един път седмично ден да свира, защото там са си горе-долу едни и същи хората, има спирки, седат, чакат, слушат, но може, нали, всеки път да им свира едно и също. Просто им мръзно, там, нали, си има и блокове, и заведения, и какво ли не. И гледам така по-рядко да минавам, но като минам, така гледам, нали, стара да се да е добре да се получи, защото има и хубава акустика и така гледам да не съм пресвирил, нали, с последни сили да отивам там и да се получава гадно свирането. Как си избираш песните, които свириш? Ами те вече са ми се подредили с времето в главата. Имам един репертуар, дето си го следвам него и примерно има моменти, които той репертуар ми е още от училище. В смисъл там свирихме патриотични такива, свирихме хора, имахме реченици, имахме някоя класическо. И това, което съм запазил, защото е господина почина, който 50 години е водил оркестъра и на 90 и някой вече почина. 90 годишен горе-долу водеше оркестъра. Беше нещо като легенда. И така, ако не беше, той нямаше да се науча да свира, но и това, което го мога, нямаше да мога. И това е хубавото, че е сега примерно той тромпет. Благодарение на... Аз защото имах друг китайски с първата ми заплата 2010, след като завърших гимназията си взеха на тромпет. И скоро, съвсем скоро, преди няколко месеца, на попа един джазов, каза, че е джазов тромпетист на 75 години, водил е над 30 години бенд и така нататък, известен Генчо Вартовски се казва. И ме заговори и ми предложи да ми дава уроци по тромпет. Жена му е професорка в музикалната академия. Там, нали, тя отделно ми дава уроци по солфеж и теория на музиката. И смисъл, нещата се подреждат. Просто на улицата съм се запознал с много хора, които дори момичето, което ме препоръча, фактически ме покани в толкова по-здравословен начин на живот, което е в надежда ми в квартала де факто. Това момиче също се запозна с мен на улицата. Така че възможностите общо взето, аз вярвам, че Бог е в цялото това нещо, защото срещам много хора, много неща се захващам, които са перспективни, които са си моите неща. И аз не вярвам в случайността. Цяло вярвам, че има предначертан път. Просто човек трябва да си отвори очите, за да си отвори сърцето. Смяташ ли, че един ден може това да ти стане основно занимание? Ами, по принцип аз съм по-скоро ориентиран в сферата на търговията. Смисъл, малко интересно беше, че аз понесе де-факто. Хем там ми е интересно, хем и с това нещо, аз понеже и между лекции и там дупки, примерно имам час и половина между лекциите, отида на Геми Димитров и свира и си изкарам мадника, се върна. Коша там да ги правя, ние гледат и викат ти нещо, май си объркал университет. Абе не съм го объркал много, защото като гледам, аз им помагах за повечето от тестовете там, много ним се учеше, повече им се ходеше по дискотеки, така или иначе някакво. Също имам доста
да загубим. Някой така по-запомнящ се случай. А, имало е стъпица случай. Най-запомнящия за мен е как една дама, много приятна жена, освен че ни остави пари, ни остави един пъпеш. Това беше просто топ случая и ние на следващия ден си го бяхме нарязали и си го хапнахме, докато свирим. Това беше най-най. Иначе са ни оставили всякакви неща, като билет за градския транспорт за целия ден, мечета, крушени, опици, цветя, сандвичи, голи, да, каквото се сетите. И това са някакви много такива смешни ситуации, запомнящи се също. И така. А как си избирате каква музика да свирите на улицата? Има ли значение от хората, които минават или не се съобразявате с тях? По принцип, гледам да свира предимно класическа музика и евъргрини, защото това е най-достъпно за хората. Да. И също вече, когато минават малки дечица, свиря песнички като Жаба Жаворана, Хей ръчички, Зайче на Стобяло. Сещате се, детски песнички. Благодаря. Какво е мнението ви за уличните музиканти? И смятате ли, че е хубаво да звучават улиците ни и да носят някакво настроение? Уличните музиканти, които свирят, които се научат да свирят, разбира се, за съжаление има и те наречени буфци хористи, които пускат някакви записи на стъклото, цигуари и някакви изпълнители. Смятате ли, че уличен музикант може да се нарече професия? Защо смятате, че хората се захващат с това? А смятате ли, че всеки може да стане уличен музикант? Всеки може. Но първоначалният потик, за да отиде в улицата, може би някаква... Някаква зависимост финансова, плата ли нещо особено. Знаете ли какво се изисква, за да може да свирите на улицата? Дали има някакви рестрикции? Трябва да има някакво. За определени места трябва да има някакво лично в общината. Но в повечето случаи в България няма да се спали. А какви изисквания бихте поставили вие към тях, ако ви се даде такава възможност? Смятате ли, че трябва да има ограничение? Да, трябва да има ограничение, някакво си пак да... Нали, защото да... Знам ли дали дето само тупа на рамани, защото трябва да хората повече си мисли, че свири. Тук знам други, които се стараят, които свири, които си бълка в лайнгрип и... високо майсторство и това е, се харесва на хората. Просто може би трябва да има някаква рестриктивна на тези хората. Наистина, крадват хората.
Ако трябваше да си изберете инструмент, с който да спечелите публиката, кой щеше да е той? Инструмент е средството, само човек се харесва с стил на свирене, поведение, музикалност, излечение. Инструмент е само средство, което се случва с музиката. А кое място бихте си избрали? Местоположение в София, примерно. А какъв стил музика бихте подбрали и бихте ли съобразили програмата си с публиката? Ще гледам нещо, което на мен ми харесва, което на хората харесва. Нещо, което все пак остава в тързи. Колко често сте се заглеждали или сте се заслушвали в някой уличен артист и случвало ли ви се да чуете някой, който наистина да ви грабне и да ви накара да се усмихне? Ами, да, че си музикант, всеки музикант, всичко, което чува като отворена врата и ще не ще, просто ги чува нещата. Случва се да ни харесва, но в повечето случаи харесва нещата, които свира полицата, защото наистина там хората повечето случаи се стараят и няма как да се стараят, защото иска да се харесва. А бихте ли могли вие да прекарате един ден на улицата като тях? Не съм се замислил. Може би да. Аз съм продавал книги на улицата. Подвижна масичка. Нуждата му е накарала да го прави. Може би някой ден. Може да ни разкажете някой интересен случай за човек, с който сте се срещали в тази сфера? Ами, аз постоянно се срещам с тези му клиенти. Постоянно взимат сътрудници, имат аксесуари. Случвало се който му трябва да кажем с късъм съгълнава, не трябва да си вземе там корич, нещо и няма в момента пари да си ги вземе. И сме му ги давали на версия, после едно си допаща. Въобще запознато с съдбата на по-голямата част от повечето музиканти, защото те са много от аксесуарите. И по този начин общуваме. Старай се да имаме стъпки за мен, защото най-вече изкарваме достатъчно. А оцеляване или призвание смятате, че е за тях цирането на улицата? Началото е по-оцеляване, със сигурно. В чужбина уличните музиканти са гледани с почет и уважение, докато при нас обикновено се отбягват. И има ли някакъв начин това да се промени? Според мен това е въпрос на нивото на уличните музиканти. Защото уличните музиканти предлагат всъщност в чужбина съм бил в Виена. Там има такива, да кажем, гастролиращи от различни места истински музиканти, които не само свирят на улицата, са, да кажем, такива различни индианци, които се предлагат за дискове, просто се рекламират музиката. И то се получава нещо като с реклама на цяло музиката и затова е много усетно, и това се обижава. Чувал се в Англия всичко за това и свирят страхотно нещо, свирят на улицата. На нивото, на разликата е в нивото, защото всеки, който си мисля, че може да си нещо да става на улицата и почва да интересува го само да изкара парите. По-малко ме интересува
Mm-hmm.